Йоло, какво става хора, аз съм таката. А днеска ще играем една хубава игра. И тя се казва Minecraft и един тъпанар ме стреля в момента. И никак не му се получава да ме оцели. Сега нещастник. Добре. Тази Minecraft е готина игра, защото в нея можете да правите всичко, което искате. Така, сега всичко това е ужасно. Аз за този мап, защото ме пуска до него, като съм мразен. Да, го склаша. Така, сигурност от предните клипове сте се абонирали за Heavenbull, защото той ми е ютубър. И дори да не го познавам, той също да не е. Аз го познавам, а той също да не е познава. Пак искам да се абонирате за него. Ще има долу в описанието. И така, почваме. Fuck. Това, 2,5, 3. Штанг. Тези мечове са лоши. Лошеви са тези мечове. Фалих си по-познак. Колко съм добър хора. Този нещастник. Умрива, нещастник. Умрива. What the fuck? Какъв беше този, бе? Command Generation. Тая игра беше нечестна. Всъщност тя ще си е нечестна. Така, сега да намерим този нещоплясник. Да го оцеля! Майка ти, хакер. Джейден Плеер. Чайте да го рапотне това. Как се казва? Джайден Плауис. Report Jayden Place. What the fuck? Добре, защо не мога да репортна това шибането? Що не мога да репортна тези глупаци, бе? Така. Хора, този път ще гледам на
да гледам да ми купя от хакери. Така, ако загубя този път, ще ви кажете коя страшна игра да играя в описанието. Ако не ми кажете, защо ще справя добре. Така, до вечера може би ще почна да стримвам. И ще стримвам на Minecraft или може някоя друга игра, не знам. Ако има стрим, ще има стрим, ако няма стрим, няма да има стрим. Така. Гласувайте в коментарите кой да бъде главният приятел, с който да играя в стрима. Така. Слагаме това пулто. Пъч. Пет такта меч. Ой. 7. Има не е някой ноб. Това към нас. Ето он за китаец. Das Mikro ist so chillen. Ender Perli. Yes. Каква си ти, бе? Махай се. Добре, тира човек. 30 човека се телепортнаха по мен да ме убият. И хора, това беше за този клип. Надявам се да ви е харесал. Оставете по един лайк. Може би долу в описанието, да, ще има това. Долу в описанието ще има канал на Heavenboy. Искам да се абонирате за него и бай.